Какво става, хора? Аз съм Петър 98 и с мене тук е Катър Килър. Здрасти. И днес ще играем малко Егларс в гостенцето. Че малко се тук да се оправи това. Къде ще играем? 8 от 30 има една. Слизам. Че малко, че тук ми пречат. 7 от 30, 8 от 30. Влезна ли? Вече сме 10 от 30. Така, взимам си това. Отбора. Аз съм зелен пак. Пироманяк и съм готов. Добре, сега трябва да изчакаме. Ако имате хак, го махнете. Се. Ами, да не правя мазна реклама, ама половината в гостенцето с хак, така че може да се натъкнем. Пиши ти как ти е канала. След малко ще му кажа. Кой писа? Той отбор с доста. То Денис от наша ли? Виж Афа! Да, то не е. И сега това гледаш. Нещо гътна. Това е хубавия мап. Аз ще се даря тук да взема малко. Много фенси съм аз. Токсик мен. Сега. Тук взимаме такова. Колко събра? 4, то сега нямам самане от мене. Бега тук е. Тук може да се пише на МСГ? Не. То ми ги открадна. Бега тук е. Ми трябва още 2 и ще... 4, значи... Чакай, пич. Чакай! Готово, вече яйцето е окей. Чакай да си намаля ченковете. Готов съм. Взимай... къде е вилинджера, бе? То беше отпреде. Яйцето за сега няма как да го взимат с обикновена кирка, така че... Взимам си една броня и тръгвам към средата. Така. Значи 22 блокчета, трябва да идеш да довършиш. Сега. Чай малко, бе, мене чунките на колко са ми? Ти на колко са ти твоите? На 8. Че сега, къде е средата? Ето там де тръгне, там е средата. Мен обаче доста ми дропа FPS-а като цяло. Не знам що. Необяснима причина. В смисъл, аз седя на 100 няколко. Седя на 100 няколко и изведнъж ми пада до 20, до 30, някъде такива. И на мен е така. Мали сега колко блокчето бъгне. Аз съм много тъп. Обаче да довършиш това. Взех няколко, знаеш колко много такива. И аз така направих. Много храна взех. Обаче тук трябва да завия леко. Колко блокчета горе-долу ни трябва? Не знам, към 20-30. Окей. Поне и по-малко. Не знам, аз горе-долу го довърших моста. Да мога тръгваме, това е тактиката. Нещо дропва, бе, играта. Добре, но като цяло, понякога, не знам, само в гостенцето понякога ми дропва. Виждате за какво става въпрос. Ама пак, понякога барем се оправя. Това значение. Добре, и това вече се. Направи ли го? Сигурни ли сте, че не е някакъв мост към друг остров?
Да, Не. аз съм вътре. Не, на средата, точно. Аз взех диаманти. Добре. Четко да го разширочи Има някой. някакъв лилав. Ето Денис, дед питаше за каналът тук на средата. Ето ги тук, бий ги. Това ти ли си, бе? Съм на средата, точно вътре. Абе аз тук поправя моста, защото мога някой така да си изрезка. Добре. Чакай. Ето тебе. Мале, Идва някаква гола. тюня. О, всеки диамант и... Опа. Убия, да. Всеки диамант не е в полза тук. Не, това розовия ще му убие. Има една хак. Човек, знаеш през къде ме биеше, бе? Майко. Не, мене, аз умирам без броня. Без... Не. Бях гончук. Вера е хак. В смисъл, тя, знаеш как ме биеше? Аз бях шифнал и тя знаеше къде съм. Тя беше с Айран меч, знаеш през къде ме биеше. Та Вера ги разкърти. Тя ще е репорт на всеки случай. Вера, много. Как казва оня Дени? Денис, не знам, 2000 и нещо. Вчера му пише само да е такова. Къде го беше писал? Прави се, вече си върва стабилно на 300 и няколко FPS. Готово. Вече... Идва някой, не това. Човек, ние ще умрем, ако има само хакове. То ни пише да се стягаме и да нападаме. Не, фурлих си Айрана. Аз взех си го. Викам сега, че ми го вземеш, ще стане. Чай малко, брат. Що само звънят? Чай малко. Добре, стана малко объркване, малко ми звънах. Добре, винаги забравям. Пише Денис 2008. Това пича. Чакай. Че обърках това канала. Някой вика да ти пикам на веждите. Някой ми даде панталони. Не бягай. Човек. Какво? Знаеш как дропва? Понякога, да. Може и на мен ми дропи. Аз в момента вървя с 100 и нещо. Бараме стабилничко си едно. То Венджер. Някой на нашия остров. Убий го. Жълто. Да, убий го. Но то бега като кон. Обудни го, бе. Къде е той, бе? Убиха го, бе. Те пък тък му се апдейтнали златния. Аз так му носих злато. Чакай, аз нося и Айран да апдейтна. Файте и Айран е на 3 лева. Ще направя тогава един чест да складираме работи. Мали, сега гледаш да стане. Изчакайте. За сега 8 минути стабилно клипа. Не ми взимай златото. Ще го взема. Иначе това е... Май още... Не. Оставам го. Иначе видя ли новото интро? То много лесно се прави. Да. Опа, ето ти малко. Който иска интро мога да пита, аз мога да го направя без никакви там заплащания, някакви красоти, правя лесни интро. И аз знам един сайт, който правиш, едитваш си интро и ако този клип се бъде... Как се казва? Не помня. Гледах го това от MegaBG, обаче много ми хареса това. Там само избираш си интро, много лесно се обработва, в смисъл пишеш си там... Панзойт ли, бе? Панзой, да, също. Ама то не сайт, ако искаш интро, човек мога да табан. Добре, не дей да препоръчваш този сайт, защото не ги го баннаха канал, защото поне там по някакъв начин, там някакви простоти. Дропове. Какво стана, бе? Трябва да проверя. Нещо стана, ама то път... Ще му пиша. Продължи разговора.
малко взимаме. Това какво е такова? Дървен меч. Абе, хора. Стана тук да му звъним. Ще да... Ако не продължаваме. Какво правиш, бе? Ало, какво стана, бе? Ти сега къде си? Абе. Катари, къде си? Пак нещо бъгнал е. Добре, то стане... ти си загушил, бе, скараме къла. Не дай, че тук се успя ми звъни. И на мене ми звъни. Мерси за новата броня. Пак ако ти звънне... Ти умрял ли си, да нямаш нищо, бе? Пак ма звънка от стуцката, бе, Сашца. Значи... Добре, 12 минути, държи клипа. Добре, а сега за какво... Абе, що не взема с този меч? Пак... Лети... Откъд вън. Добре, сега поне... Пусни скайпа, бе. Ти заглушаваш ли, не те чувам така добре, бе? Не де заглушава? Къде идва, бе? На наш остров? Добре, аз тук трябва да взема малко блокове и... малко... не, също. Много бъгва понякога. Това Вики, че беше с това. Човек, какво става? Аз бях с кожа на време. Това беше с кирка на уби. Добре, ще тръгваме ли към другите да гепиме нещо? Не знам, но това ме много мазна джиджи, защото аз умрах да играта само остатък. Аз значи ти там, аз съм ледър броня, той да си нищо това, като да ме кирка на уби. Не. Човек. То сега, че не премахнах лицето да лети. Да, видях някой да лети на това. Аз става видях и аз тръгнах да си... Това човек, то в гостенцето не знам дали изобщо и ги проверяват. От време на Бог има един дето чичка полицай. Същия? Да, същия. Той проверяваме, но рядко книга, защото няма време. Тук половината... Добре, други клип мога да не е в гостенце, ако ти изтече бама в GitCraft, че е по-добре, защото много дропва тук в този сервер. Не е само в момента всичките са айронка, защото една вера използва хак, набива се. И аз ние сме ледъри и не съм злат. То... Златко хубаво, че те лилавият розовия тим. То вече се прави такова. Хвърли ги тука. Отбор са всички такива. Вече са айронка. Аз 3 пъти
отива на средата и тъкно се върна някак така убива. Ара, че ара, синия или Сойди мъжния. тук. Значи и трябва да знаете, че ти Лаури сега да иде на някаква. Пазете се. Ние кои сме? Зелените. Трябва да се мисля, че да спокърти цяло. Че то останахме сам. Лилавите трябва само да ги убиеме. Той цето и го няма. Тя само една ли е? Тя не скърти, двамата бяхме злати. Нямам думите. Ето идва на наша. На нашия Даре. Даре цепиме. Стига бе, как няма да е бутна бе? Край, Джизус. И сега ако ни вземе яйцето и сме до там и наизтрепва. Изтрепване, хайде, край. Ей, изтече ни шанса да ги такова. Край. Крайс. Тя чупи яйцето, бе. Тя ще чупи яйцето. Ай, чупи го. Край. Убина. Чупи ли яйцето? Бутай, фак. Дай, бия! Мале, сега ако я убием, ще е пична победа. Ма няма как да стане, защото яйцето. Тръгва си! Давай да цепим. Няма, ще се бием до последно. Бия тук. Мани са от нашето, бе. Мани са, бе. Колко сърца е? Че ние колко изпотаковахме. Няма нищо, че сме... Ето, ще пробва да мине. Това с меч. Мале, тази си спечели пачки. Виж каква е тъпа. И загради. Там много хитра, бе. Да отидехме. Поне да се самоубиеме. Да не вземе кил. Тя убили-та? Няма да вземе кил. Аз изкочих, няма да вземе кил. Тя така и така идваше към мене. Ти елиминиран ли си? Катър, елиминиран ли си? Добре, ява тук да таковаме клипа. Къде си? На това, дето сме... Ето. Да. То въпреки че аз много не съм събил, но... И това ще това видео, хора, надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала ми и лайквайте видеята, ако искате да правя още клипове с Cutter Killer. И това ще е. Ай, бъбък, и да приключваме.